Айде, коте, да покажеш как отваряш ти вратата. Я виж, и тук. Я отвори вратата. Браво на момчето. Сега ще я затвориш? Ей, страхотен си. Добре, така ти харесва да е отворена. Я чакай. Жоре, аз пак ще я затворя. Жоре, я виж? Я виж вратата? Я виж, затворена е. Я виж? Айде. Става ли работата? Ей, браво. Браво, момчето. Айде да играем на матч с топката. Ела. Туп. Фала. Падна за дуспа. Жоре, я виж вратата. Виж, затворих вратата. Жоре, виж, затворих вратата, тате. Така, по-бързо, по-бързо. Браво. Ех, че весело. Бутния, тате, бутния вратата се отвори. Бутния. Сега ще дойда, оп, да ти захапя вратленцето. Я пак да я затворим. Ехе. Браво на момчето. Много си нежен, много внимателно я отваряш. Оп. Страхотно падане. Да я затворим пак, а? Айде. Оп. Непредвидено приземяване. Я да видим, Жоре, ти на година и 2 месеца как отваряш врати. Ах ти. Добре. Хайде, повече няма да играем на тази игра.